Изключително много благодаря на госпожа Мариета Георгиева, която е заместник-министър на образованието, защото се съгласи да открие тази среща и изцяло застава зад каузата и я подкрепя. Благодаря ви много. Благодаря и аз. За мен наистина е удоволствие да мога да се включа и да бъда част от тази кампания, защото лично съм убедена, че е много важно да мислим за средата, в която нашите деца учат, да мислим за условията, при които живеем, работим и почиваме дори, защото съм убедена, че има сериозна връзка между когнитивните умения, между тонуса, в който се намират децата и това какъв е заобикалящия ги въздух. Факт е, че в много от европейските държави, в които темата е начална позиция, наблюдаваме новите им сгради, новите ремонтирани училищни и университетски сгради да бъдат оборудвани с различни видове системи за проследяване параметрите на работната среда и съответно те са автоматизирано свързани с отоплителните, вентилационни и климатични системи. Така че изключително съм така б благоразположена към това, което правите и към кампанията „Знаеш ли какво дишаш?“ И, ние като Министерство на образованието си даваме сметка за важността на този проблем и съответно, сме в, така съвсем подкрепяща и позитивна среда с, идеите и инициативите, които се предприемат в тази посока. Наистина можем да направим заедно много повече за всички нас и в посока на това да живеем здравословно и да имаме максимално благоприятни условия на живот и работа.